Толерантността и разбирателството са в основата на всяко успешно общество. Различията ни правят уникални, но именно приемането ни сближава. В свят, изпълнен с предизвикателства, изборът да бъдем добри един към друг ни прави по-силни. От тези проекти, които присъствам и хода на тях, се запознах с много нови културни дейности за България и за другите държави. Самите проекти са ми много интересни. Толерантността започва с едно просто нещо – изслушване. Когато чуем различни гледни точки, ние откриваме нови хоризонти и започваме да опознаваме света около нас по-добре. Трябва да сме толерантни един към друг, защото в крайна сметка всички сме хора. Толерантността е радост от общуването с другия, макар и различен човек. Дам някому нещо, му помогна нещо и виждам, че той е щастлив и аз ставам щастлив. И това се обяснява с един хормон, който се казва, как пише тук, окситоцин. Ти правиш ли добро? Правя добро, за да ми се върне добро.